Пак в Ако селото. се някой назад, Пак в селото да е как батянта хора мама. се развиват, Не знам, още Ще бе, отзад да се влезе тук близко я. Ария? Както бяхме Ама отзад. Нончо, аз Там обаче и казах. да Двамата, извади бе. джипката и да ви закара с нея. Или ам тримата. Аз сега ще говоря с него. Арева, то са видял, че като минаваме там, че са влезли тук просите. Дай. Ние не трябваше да минава по седа, изобщо да удим да я правим. Ама то за по-лова, нека таман да заспът. В краката. В краката болят. Краката болят. Дай. Ма ние още като минаме там и на това да се качим, да дадим да се нареждаме за она посия, са видя, че ти са влезли тук просите. Що кажете? Давайте вървим там. Става, предния път бягаше да воева. Там пак и останали на лента са черни и гледа. Или има човек там. Ама той копсва. Колкото и седнал там. Шопче, седна не гори. Там е седнал. Ало? Абе, виж ако да се пребера да закараш Мария, Кристина и Пламен долу до Охрид, до Кръшна. Да. Да е бани год. Там държи. И не знам. Амиго! Това пак някога ли се дигна там до директор. Добре бе, хубаво. Айде, знаете. Запа, май. Айде. Да. Запа. Клати го. Дръж, викай се. Айде, давай му да ставай го. Дръж. Ще стане това. Аз От бай този го, Миндюк. давай шип. Първенец, значи го. Не, Кой беше това? няма го. Кой беше? Иван Минчев. Ма по него не е страх вече. Сърна ли е изкарал там, ба? Сърни. Дръж. Ба викам, не дигат пушки тия ура, викам наблизо лад при тях вече. Ай. Мина по прасето. Мина там. Бройте викам да мина нагоре. Видях кучето тогава. Та не викаш, иш да му не викаме оттам. Та не викаш, ти кай там няма, ама юбо ще Илян чулче, ще има на пчелите, ще има говорят. Викам, чакай да Абе, правилно ли е, Нончо? Правилно ли е? Тук бях. Те са били оттам. Е, биле много прасета. Много е. Абе, ние ги видяме още като отиваме за втората посия, бе. Отиваме за втората посия, те са видя, че са влезли тук просите. Още там ги видяме. Ей. Да, бе. Ей. Останат пък прескача. Дръж. Ей. Той каже мини оттам. Ама той, Ами не се той оттатък. ги почва оттам да ги види. С него и мини оттатък. Да го приемаш ти. И от тук е така нагоре. Ей. Там на това. Там на треснатия Ева пред да не е на кръста. Имай за... Ще го оставят, ако ги оставите така. Ще малко. Знаеш ли майсто? Да пречат ти. Няма какво дерим. Ти дължа телевизия. Да се върна. Аз да това викам, гъци. Не. Само дърпай. Ей. Лайте на го. Дръж го. Тук излезна. Ти не дърпаш, ама. Ей. Подрежа тя как ще го Почна. Моето почна, Нончо. Знаеш къде бе, говори през. Къскам те да завоя. не дръпа, никога не. Чакай малко, ей, малко. Предния път вече беше страх. Ало. Да. Точно така, по пътя ти лати горе на аера, там пред вилата, ние сме оградента. Какво прави?